вижте, имам нова прическа. Да, хора, вижте ме на басейни. Чакай, жената минава. Днес сме на басейн, хора. След малко ще влезем вътре и ще скачам в басейна. И хора, сега ще тука или там. По-добре. Ето тука. Окей, айде, слагай вътре всичко. Не мога, хора. Трябва да го отключа. Так, мах! Служи 2 евро. Чакай да пия. Добре, хора, днеска. Просто ви уведомих, защото... Чакай, трябва да вземем по-голямо шкафче. Ние дрехите къде ще ги оставим? Да. Да. Тяме в тези шкафчета, хора. Там са по-маличките, тук са по-големите. 50. Тук слагаме всичко. Да, това е мърсно. Да, не. Ма не, дай нещо като кръгло число. Кръгло. Тук иска само 1 евро. 1 евро? Няма да слага 1 евро. Заключвам ви тук. Чао. Бегай, това ще заключа хората, бе. Добре, хора, това беше от нас. След малко може да има продължение, да се знае. След малко да може да има продължение. Аз имам само по... Дай слушайте. Ето тук е чисто. Ти вземи там телефона. Окей, 47, да. 47, вземам фантата, хора. Вземам и телефона. И отиваме към... Кой номер? 62. Чакай. До после ще се видим. Защото ви слагам вътре. Айде. Чао. До после.